Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури. Осигуряват се условия за стимулиране на рибопреработвателните предприятия за производство на качествена и конкурентна продукция. Целим подобряване на преработвателните процеси и повишаване на качеството и добавената стойност на продуктите от риболов и аквакултури. Финансират се дейности за изграждане и модернизация на рибопреработвателни предприятия, повишаване на енергийната ефективност и устойчивост, както и за оползотворяване на странични продукти. Ще се осигурят конкурентноспособни предприятия, щадящи околната среда, които произвеждат продукти с висока добавена стойност и по-добро качество. Програмата предоставя бюджет от 26 милиона лева безвъзмездна финансова помощ. За подпомагане могат да кандидатстват собственици на съществуващи и новосъздадени предприятия за преработка на продукти от риболов и аквакултури. Кандидатстването се извършва онлайн чрез информационната система за управление и наблюдение на средствата от европейските фондове ИСУН на eumis2020.government.bg. Пълният пакет документи за кандидатстване е публикуван на eofunds.bg. За повече информация посетете сайта. Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури.